Това е историческа среща, която е сега. 100 години не е имало такава среща. Още от времето, от нощи ние с господин Ноев си говорехме. Още от времето, вероятно, на Тодор Александров, кога се срещал с българските първенци, или от времето на вечерията на Втората световна война, кога Коларов, Коста Цернушанов се били при Богдан Филов и така. Не е имало такава среща. Това е първото нещо, което трябва да се каже, че момента е исторически. Второ, ние дойдохме да ви изразиме нашето уверение, че ние всичките тук ще обстоим на своите български традиции, на своите корени. И ние никога няма да отстъпим от заветът на предците или от нашите чувства, които ние ги имаме. Задачата на България, преди всичко, како аз скромно мислим, е задачата на българската дипломация, да избори пред световната общност правото на българите в Македония на нивно самоопределение, на нивна регистрация в документите в Македония, в Конституцията, да обясни с най-прости думи, че в македонската армия няма нито един човек, кой е българин по националност. Или вероятно един. Или два. Но в македонската полиция няма нито един. Правосудието няма нито един. В ключовите позиции нямаме нито един декан на университет от всички тия, които ги правеше университети, които ги имаме и факултети. Така се усмихвам, не всичките заслужават да бидат университети, но сега не е наше тук да просъждаваме. Нема ни един, който е българин по националност. Ние имаме една абсолютна изолираност на българите винаги в третия или четвъртия ешалон. Постоят хора, които, чието българско самосъзнание е препознато с генерации назад. Но тие никога не се стигнали до ниво да бидат ръководители до някакъв информативен сервис или нещо. Кога казах информативен сервис, искам да проговорим малко за медийната война, която се води в Македония срещу българската кауза и българите въобще. България като държава, българите като народ и Македония като държава и народ. Ние трябва да бъдем тук ясни, да си кажем откровено какво мислиме. В Македония има поне 10 медии субсидирани от сръбски пари. Това не е никакъв антисърбизъм, това е факт. В Македония медиите промовират обикновено изявление на Мицотакис, како Гърция помага без упречното влизане на Македония в Европейския съюз. Никой не е написал, чекайте бе, той Мицотакис, какво каза вчера? Какво каза, че ние гръците няма да позволиме Македония да влезе, се додека задира в нашето антично наследство и име. Никой това не го посочи. Медийната война, която се води в Македония, е страшна. Та е война, която влияе в свеста на хората. България трябва на определен начин да работи за медии. Нема български медии, нема нито една българска телевизия. Нема българско радио. Има само един пробългарски ориентиран медий, то е Трибуна МХ, където пишем аз, където е тук ви е главният редактор. И където ние сме още в дилема. Дали да сложиме оригинални български текстове, които ги взимаме от агенцията БГНС, или да ги превеждаме. И ги превеждаме сега за сега. Защо немаме конституционна гаранция, че ние съществуваме в Македония като общност. Накрая да го кажем и моето, да не дължи моето скромно мнение за моята визия за борбата, която вече сега заедно я водиме. Аз съм винаги бил и оставам жесток застъпник на ветото. Вето до последния миг. Това е признанието, кое го давам
на това правителство, на предходното правителство, на българската дипломация, на всички тие, кои повдигнаха ветото на ниво на национална политика на България. Това искам да бъде ясно казано и да се знае. В момента България не се бори само за нас. В Македония. Ние сме горе-доли отдавна вече забравени и изгубени. Това сега последните 5, 6, 10 години българската политика, българската дипломация повдигнаха малко вниманието към македонските българи. Иначе за нас се говореше, сега не е време, чакайте. Първо не беше време, трябва да се влезе в НАТО. Трябва да се решат вътрешните проблеми. Па след това не е време, трябва да се влезе в Европейския съюз. Времето за нас никога не дойде. Трагично е, че за нас идва времето само във военни времена. Тогава сме нужни. А България в това време, кога вече дойде времето, сега вече дойде времето, в това време се бори за своята история. Не само за историята на Македония. Приеме ли се македонизма, падне ли ветото, приеме ли се македонизма в формата, в който е наложен в Македония и който се възприема чрез силната македоно-югославска пропаганда в Европейския съюз и в света въобще, България остава без по-големата част от своята история. Това трябва да биде ясно посочено, че ние се бориме за нашето общо минало и история заедно. Затова благодарим ви, господин президент. Мислим, че нещата се развиват позитивна посока и ще се развиват в бъдеще.